то простотия се изля току-що, не е истина. Педала си връзва фонтаните. Аз ще да му наиграя еклерите. Това му изяде еклерите, дебелия. Бате Гечо изяде 8. Аз съм взял 3. Аз ще правя рекламно лице на магазин Фродо. Да. Виж го лаковника, бе. Целя солянката сол. Как го, не мога да си закопче това. Да, това няма да го показвам на колежките. Добре, че мониторът няма мир. Не се знае от кой дойде. Да. Така ли? Мале. Я послушай от кой дойде. Обхваща ни истерия. Птички пеят. Да, бе, верно. Пролет е навънка. Генчо си. Арата е с нас. Замихте. Ти са свини, си взе. Не, той не са свини, той са свини. Вече ме заболя Корнел. Си мисля начин да бъде. За първи път пред филм става хубав плав днеска. Така да изпусне с метъра сега. Много по-хубаво ми е да ядем тук с гънати в суда и в снега, отколкото София на маса. София. Отваряме. Една червена табуретка. Червена точка. Не червена кавичка. Не червена точка, червена табуретка ми е маса. И масата винаги ни е пълна. Аз не съм То така маса лесно се пълна. Боня режи салата и той не беше играта цяла седмица. Горе ни покораха доматата. Аз чуя, що разстройство. То няма месо малко да го втвърда, бе, да. Не, бе. 2:30. Рата, ако беше тук... Хубаво, че го включих, бе. Как се досеждаме? Лопове. Ние много добре го познавам, че вече ни трябва. Той е с нас. Аз? Но не. Не. Рата. Има 7 секунди. Кажете нещо за Рата. Рат. Много си зле. Ти?